А сега добър ден. Днеска 1 май. Кинигаче па ми дай. Кинигаче па ми дай, вика. И решиме да правиме античка мастика. Драго ми е. Кай томето цървеньо. От Богданци. Сега порано беше град, сега село, ама може па да биде град, не ли? А не веруваш? Добро. Яйга тук и госпожа Надя Туфикчиева ида. Айде в леви, Надя. Поздрави с Сосовчето, позняли се. То ми е лепша половина. Лепша жена половина. Как тебе таков изветрен? Тук са бърчедовците от София, гости от Скопия, бърчедовците от Струмица, внучето маленькичкото, най-маленькото от България. И сега, Томе, ай кажи ви сега, що правим? Кладна чамсакъс. Чамсакъс първо туруваме, така. Едините бугарски оти сме приятели са бугари, другите гръчки. Кой е бугарски? Кой е жълтите бугарски? А гръчкият път е по-светлио. Кой е по-светлио? И тали ги отураш? Всичко е панче. Томе, колко туруваме чамсакъс, Томе? 30 грама. 30 грама чамсакъс. 30 грама чамсакъс. Оти имаше едни антички македонци ме заеба на место 30 ми даде 10. Добро са. Вика, другаче, той е 30 грама. Викам, ай не ти верувам. Значи днеска правиме античка мастика, така ли? Ам. Добро. Шо бе? Поленкичка, ки гледаме всичко тук. Внучето много учили, има модерен, по моята се е. Може ли да гръмне сега това? Да не гръмне? Шо? Не е гръмно, да не експлодира, нищо не експлодира, нема така. Ево е съкъс, ево е са вика шпион, като туриш вода побелеява. Затова мастиката побелеева. Да, от него ли? Ага. А ласоното е, като видите, ласоното е па за мирисото. А урмата? Това не е урма, той е рогач, той е за вкус. Рогач. И дали са кълца? Не са кълца, той е цялки от урма. Добре. Той можеш, ако седиш, не се плаши, се ядала. Ама како маленки ги ядаме. Това можеш си го апиш. Какво дърво е това? Рогач, козирка. Как козирка. Таше, това се клава в колач и се яда. Да лафам. Ай там на чеката квото, казано на чека, нем така. Стево спреми казано, Стево. Сега ториме. Кога ще стане вече? Айде готово. Дайте и гюбрините тук. Сега ториме чамска, сега ќе го кълкиме. Трябва камера. Владко, слики, Владко. Трябва камера. Как ще варе мастика? Сега. Петел. Дай малко да го кълкона, айде. Ето има ванилен шекер. Така, ванилен шекер. Да. 2 кисии ванилен шекер. Трябва ситно ли да се изкърпи? Ситно. 2 кисии на ванилен шекер. Така. Шо е во Карамфил? Цимет. Во се е морско орехче. Морско орехче, така. Морско орехче. Ке турма така малца. Повече да биде по-богата. Така. Цяло и кьобапно? Не. Едно кесенце морско орехче или 2 кесенца? Да. Не е това дегличка. Добро да, ама у кесенце. И сега ќе правиме и карамфилче. И карамфилче, и оно едно кесе. Да. Яга дека това
Абе, на... Шиш едно, ама... Това е. Ама изгледа на бутак едно кесно натъп. Ай се запаля, що с косче. Това и от това тури име, така ли? Карамфилче. Карамфилчето. Се гледа совчето, зна да го държа Авано, се гледа, добра, държала. Ама гледай, таман 20 па. 22 е, вили, Любче. Сега ви има провоцирате да кажа. Така е, Не така. знам да го държам. Не знам. Какво направим? Сега има не постави на Фейсбук ти. Не бе, само на YouTube ки одат. Ти, Карлип. Дай бе друго, що друго сега? Той за сега е това. Това, айде. Мед, сол, чиничка, Кажи го рецепта. Една шака сол. една шака сол. Едно литро мед. Уче така се прави мастика. 2 башака. Башак, знаеш ли ще е, Любче? Клавче, башак. Ташак. После Три дуйни 3 дуйни и 3-4 И кимура. една... и кюмур. Амед. Има и мед, кажаме. И сега и шекер туруваме на чешмурката. После котече мастиката да върване с шекеро. Така ли? Така е. Половино. Да биде 400 благ. грама. Да. Да биде блага, така. Дай сорче да ви е бати. Вие дали го искат чак добро? Дали Още трябва, още. добро е. Добро е, айде, истори са там. Айде, джангър. Добро е. Сега, кувър, извини, ние не сме по сите ЕОФИСО стандарди. Как се викат ти европските стандарди? Ние сме по богдански стандарт тук. По антички. Ама кувър мастика ли ки правя? Он е кувър, не правя. Да бе, добро е да знае мастика. Казан има, може да свари един казан мастика там. Значи, другарче, тук с това сме готови, така ли? Добро, ай сега се префърлим после на казано. Префърлим казано. Ай сега разбърки там джагарлашките и готово. Оке ода на медот. На медо, така. Чекай, изтори го отвънка пъти. Ако пак ти оклаем, не си кириле. Има и умрени. Има, да. Сега на Богданския ки оклайме, а на Струмички ки отураме. Така ли? Добро е да знаем, знаеш, да не направим някаква грешка от терминологията. То е това. То е това, така. Чекай,